Здравейте, хора! Днес ще отварям кутия, в която имам клавиатурка. Отворих, бях махнал всичкото. Чакайте. Да ще кажа, че се вижда. И сега момента на истината. Както чувате, музичката от Brawl Stars. Сега ще тестваме на Brawl Stars. Ще спра клипчето, само да сложа клавиатурката. Стана макията. Ало, пари. Това е много пари. Сега само да пипнеш некичко направо. И... да. Тята мишка, тята клавиатура е отключение и за... Чакай, какво пише? Отключение и за... не активира... Чакай, стой. Стойте, че има някакъв проблем.